Здравейте, аз съм Хакер 13, а това е Драконида БГ. Между другото, абонирайте се за мен в YouTube. Да, ние сме добри приятели. Сега аз ще ви покажа как да си направите различни видове фойерверки. Аз само ще слушам какво ще правя. Да. Ето, сега ще си вляза в къщата. Между другото, вие трябва да си стеглите най-новия Майнкрафт, който е... Излязъл вчера. Да. Между другото, този, който изляза преди един месец, не е пълния Майнкрафт, а само някакъв си фалшификат. Да, демо. Сега е истинската версия 1.7.2. Добре, ето, за да си направите готини фойерверки, ви трябва малко златен къше. Златен къш. Да, златен къш, барут, светло-синя боя, каквито искате бои. Задължително ви трябва хартия, барут, златен и златен къш и огнен заряд. Вече повтаряш, честно. Добре, почва да показваш. Аз представя... Добре, ето. Сега да ви пусна малко музика. Така, ето. Сега започвам. Взимате малко барут и слагате ето тук. Няма значение къде е тук или тук. Все добре. Слагате, да. Слагате малко червено от роза, оранжева боя. Ако искате малко прах циянен камък слагате, за да почне да ви, само че ви пука и мига фойерверката. Само да кажа, ако си гледат тия начинаещите толки, Кретяна Лиза по-нови бои като розово, сиво и сиво, ще има само такива цветя в едно седем. Ето сега получихте това топче, нали, от цветовете, взимате го и го слагате тук. И като сложите мишката в него, ще видите вашите, какво сте сложили в него. Сега взимате малко хартия, слагате и малко барут и ето, ви е готова фойерверката. Ето тази фойерверка е като звезда, тази е обикновена. И сега ще ви покажа как да си направите огромна фойерверка. Значи, трябва за нея малко сияен камък, огнен заряд ви трябва задължително, за да стане хубава. Слагате каквито искате цветове и ето. Сега така. Тук. Ето вие. И сега я взимате, слагате малко хартия и барут още. Така. Готово е. Готова ви е фойерверката. И така. Пък да си направите като цветен звезда, ви трябва ето това. Трябва ви златния къш и задължително. Покажи малко глави. Да, ще ви покажа сега. Чакай само да направя това. Ето. Така. И ви е готова фойерверката. Така, сега ето звезда с фойерверка. Слагате отново малко хартия, малко барут и ви е готова. И сега ще ви покажа. Чакайте само да изхвърля. Ето. Сега само да взема. Ако искате, можете да си направите с глави и фойерверки и независимо какви са главите, ще ви стане. Да, само да се стане се на Крипер. Да, се на Крипер. Ама на мен най-много ми харесва на череп на Winter скелет и затова него ще го сложа сега. Между другото, абонирайте се за него, защото той може да забави да ви каже. Да. И ако има малко така да е нещо притеснен, само първия клип е там. Нямаме право на критики. Да. Да, се каже.
И ако си чудиш... Да. И ако... Сега. Какво? Сега. И между другото, ако се чудите защо не съм качвал клипове, пък вече има регистрирани за мен, Ето, това, сега ви трябва. Коя е тук? това е защото по-добре да очаквате, че ще кача клип някъде към... Ами другата седмица поне ще има клип от мен в YouTube. Човек не се говори за тебе. Зама поне да знаят хората, бе. Да, но затова не трябва да се подмазваш. Да. Ето, това са ви вашите фойерверки. Ето, така. Сега ще излея и ще ви покажа вашите хубави фойерверки. А как ще се казва този епизод? Това е първи епизод на Ама, нали знаеш, че това има някой как да си направим фойерверки. Добре, значи светло розово блестящо. Това е обикновената фойерверка. Като звезда тази. Ето тази е, като глава на крипър, ето. Пак ще я покажа. Ето, като глава на крипър. Ето тази е... я да видим. Тази е мега фойерверка. Затова и стават много голями. Ето. Идват чак пред вас. Това е обикновената. Бум. Така. Това беше от мен. Аз съм Хакер 13 и натисни F10 да спреш клипа. се абонирайте за мен. F10.